изпратих доклада на Временната комисия, която беше направена в миналия парламент, защото си изненада научих, че това още не е изпратено на органите. А не трябва да забравяме скандалите с пачките, с пуделите на ППДБ. Защото наблюдавам, че отново те се опитват да се ребрандират като антикорупционна партия. Най-корупционната коалиция в България ще обяснява след всичките пачки на Рашков, на Кирил, на Асен, на цялата им група, които целият български народ видя къде са им потънали парите по техните джобове. Това е абсурдно. Няма да го позволя. Защо сега? Защото сега е времето. Не, защото сега е времето. Вижте, нищо не се случва. Тепърво ще ви разказвам как са потулени делата на цялата коалиция ППДБ, на техния баща Радев. Защо нищо не прави прокуратурата? Тепърва ще говорим по тези теми. Вземете, проучете колко дела има, по които или проверки, по които не се работи, които вие сте ги изнасяли в медиите. Вие да сте чули нещо да се случва по Лукойл, да се случва по Лукойл, да се случва по натиска над министър Йоловски от Кирил Петков и Божидар Божанов, новото лидерче, което се опитва да ребрандират на тази партийка, които са го мачкали за обществени поръчки. Човека го сподели пред нас на председателски съвет. Пълен чадър на тези хора. Един момент. Също така, искам да знам, Христо Иванов Шехерезадата, колко срещи има с шефа на съда и колко срещи с главния прокурор на този път не на мазно кафе, а може би на уиски и фъстъчки. Благодаря ви.